зависах през едно ръбче на кола, една масака от зомбите, които бият по байла и настъпих калашника и ти мина през тръбата, бе. Да, и аз казах спри. Ти каза спри и в тази секунда умря, в смисъл, разбираш ли? Абе, мен ти принципно сега знаеш, че идваме оттам и сме паднали и такова. Назад не се стреля, ние се оправим, като метнат байла няма нужда всички да стреляме към него при положение, че има кросфайр. Като цяло, сега верно е всичко. Аз въобще не разбрах, че сте станали. Да, бе го дигна. Аз с 300 зора, в смисъл, там където бях аз, дойде ебати цифрата, съсипа ми главата от бой. Тук едно зомби провали всичко между другото. Да, не можа да метнеш байла. Да, едно зомби, бе, то се залепи за мен и аз казвам, убийте го, не мога го метна, убийте го, не мога го метна. О, беше яко. Виж го, бе, мен! Жокей отзад. Жокей отзад. Копеле. Та заради това кликите убих, защото въобще не разбрах, че си там, аз просто стрелях и мина. А в началото нямаше шанс да дойда. В смисъл, аз физически трябваше да блъсках се в тях, в смисъл, ходейки, нямаше шанс. Айде да минаме тази карта. Аре? Какво пред това как изхвърча? Ето война. Гофре! В уста, бе, брато. Ник вече гледа. Това е лошо. Напротив, също се мотивирам. Камба, братле! Само ме погледни. Застанал съм тука и така стрелям с дезерта и ти в този момент заставаш пред мен и почваш да стреляш Ти там. си, братле, изобщо не съм застанал и си бях. Казвам ти. Аз... нищо ти направих. Но беше бати рефлекса, просто пръста ми да си остане дигната, не да натисна копчета. Така, дайте видим какво има тука. Тук има молотовка и байл. Тук долу има байл. Мятам адреналина. Това мятам Адреналина, добре. пайпката и взимам байла. Взели го? Така. Колко е то? Си слял. Дано се роди нашия някъде. Его е. Пак то винаги се ражда на същото место. Някой гледате? Остави я, мога да го Аз мога да взема една. Ник да я вземе. Ник мога да ми яде крака. Колко е, бе? Please. Кажете, като сте готови. Аз натиснах. Дано дойде танка тук. Да, тук е удобно. Motherfucker! Не знам дали идва танк. Идва хънтър. Не чувам танк. Копеле. Но пък не идват и зомбите. Вижте са Идва танк, идва танк. Не го виждам. Виждате ли го? Да, назад, върнете назад да не събори бота, моля. Но върнете си вие назад. Friendly fire. Тичай назад с всички сили. Тук има една правен, бе, да. Ник да те отцървува. Опе, трябва умре. Давайте, тичаме напред.
Аре, комяк. Още не. Още никой. Къде? Някъде. Мятам аз. Стиг за тебе. Шарджер. Ammunition. Добре, продължаваме бързо. Пайпка, Още пайпка един има бар. тука. Аз намерих бар. Фърли пайпката направо, фърли пайпката. Ама, какво ще взема? Давай и мятай нещо, просто идвай. Фърли газ. Има още една пайпка там, да. Опа, Къде тук Таня? не сте стигали никога всичко. Reloading. Опа, лек. Защо ме... Ще метна Не, бар. как ме бие, бе, брато? Coming. Някой метна нещо. Газ, Да, газ, това- метнали сме, газ. Браво. Тук има байлове и война. Аз хвърлям байл зад нас. Хвърлил съм. Хвърлил съм байл. Добре, тичаме. Тичаме. Ник да яде крака, той да танква отзад. Тук има пак с Питър, верто, ще повърна. Браво, Ники, танквай. Немчета, къде сте, бе? Горе. Стълбите. Аз останах назад, че слезех надолу по стълбите, имаше хапчета. Мятам байл. Boomer bow. На къде сме? Вече Не нямаме знам. нищо. А, не има една пайпка даже. Какво прави? Какво става? Няма идея на къде сме. Е, тук вътре, Аз- майте. Танк обаче идва. Хилвам! Чакай, кампа, пази ме, спри. Хилвам. Добре. Намери ли място? А! Ето тук излезе нещо. Копален да е за това Камиона, верто. камиона. Къде отиде този камиона, бе? Пеле! Влезте вътре, в центъра. Дани! Копале, защо бе мен? Масенджа, брато, всеки път е Ама това, не защо знам какво те става. ще- Ти ме Влизайте в заразил, камион. брато. Влизайте в камиона. Не мога. Мен ще ме направи бавен. Ко! Копале. Proper goodbye. You know Този this път one? аз ги смазвах. Най! Танка с нас, Пак- брато. Копале. Very nice. Ник остана да танкне, брато. Два часа ме ти учи. Ник 13 пъти умрял, копа. Копеле. Виж само статуса, бе. Виж стаца, Fuse Friendly Incidents 21. Копале. Копале. Със сравнение с другите, просто е трагично мен. Много е страшно. Събираш и го умножаваш и пак не стига.